Можете ли да потвърдите или да отхвърлите твърдението, че изплащането на дивидендите намалява стойността на акциите? Ами хайде да видим това наистина ли е така. Първо, нека да уточним какво е изплащането на дивиденд. Когато една компания реши да изплати дивиденд на своите инвеститори, всъщност тя разпределя част от печалбата си, най-често, на своите инвеститори, защото, примерно, компанията се справила добре и решава да награди инвеститорите си допълнително. Изплащането на дивиденд е нещо допълнително от възвръщаемостта, която получавате от покачването на цената на акцията на компанията. Нека да кажем, например, че цената на една акция е 10 евро, а дивидендът ти е 1 евро. В деня, в който компанията изплаща дивидендите на инвеститорите си, да, счетоводната стойност на компанията намаля наистина. Да, възможно е в предишният ден цената на акцията да е била 10 евро и на следващия ден, когато дивидендът се разпредели на инвеститорите, цената на акцията да е 9 евро, т.е. да се е намалила с толкова, колкото е бил разпределен дивидендът на инвеститорите. Но точно тук ние трябва да направим главната разлика и да гледаме от гледната точка на инвеститори. Ако ние сме инвеститорите, нашето богатство не се е променило съществено. Преди това сме имали 10 евро акции, а сега имаме 9 евро акции и 1 евро дивиденд. Отново си имаме тези 10 евро. Цената на акцията всъщност даже доста бързо се възстановява след това. Ако компанията продължава да се развива благоприятно и продължава да излизат добри новини свързани с нея, то няма какво да ни притеснява. Цената на акцията ще си расте, дивидендът ще продължи да се изплаща и както вече се разбрахме, този спад е временен, а богатството на инвеститора, т.е. вашето богатство, не се променя или намаля. Надявам се този отговор да е бил достатъчно изчерпателен и полезен.